Ние всяка година организираме моточище за любители автомобилисти и любители водачи на мотоциклети, които се учат на по-добро шофиране. И разбира се, използваме случая да промотираме нашите горива. Така че на моточището ще карат с това гориво. А да ни разкажете нещо повече през този сезон, как ще изглежда това моточилище, къде ще бъдат, по кои градове ще се отиде, кои ще бъдат инструкторите? Ние имаме вече традиция в организирането на това моточилище и то, мисля, има така сериозен смисъл извън рекламната си страна, защото наплива от желаещи е много голям. Обикновено го правим на пистата в Серес и наши пилоти там са Мартин Чой и Илия Царски, които обучават желаещите в безопасно шофиране и в тънкостите на шофирането при по-високи скорости. А вече имате ли някакви статистически данни от тези шофьори, които са минали през това училище, как се справят на пътища, по-добре ли карат, отзиви от тях? Факт е, че мнозина, които са били на предишните училища, имат желание да се върнат обратно. Разбира се, стараем се да дадем възможности на всеки новодушъл с предимство да се обучава в това училище. Нямам обратна връзка, кой знае колко добре е изградена, но пък това, което се опитваме да внушаваме винаги при нашите контакти с шофьорите, е да уважават другите на пътя и да уважават правилата, така че да шофират безопасно.